С възрастта кожата губи свежестта си. Отпуска се. Появяват се видимите бръчки. Необходимо е да стимулирате, помогнете и да се възстанови и да укрепне в дълбочина. Дневният крем срещу бръчки Девалив повдига и стяга отпуснатата кожа. Възобновява клетките. Активната формула Сепилифт заздравява колагеновите връзки. Девалифт and Firm. Сияйна и стегната кожа всеки ден.